списъка, който всичките бойци, които до сега се теглиха, започнахме с тези 4 срещи в теглянето. Първите 8 бойци, които претеглихме, бяха от именно тези 4 срещи. След тези 4 срещи по правилника на ММА ще бъде играна една среща по правилника на Muay Thai, професионална. След това ще имаме 2 основни срещи ММА, още една среща по Muay Thai и заключителните 2 срещи на Росен и Румен, които току-що споменах. В гвоздея на вечерта ще наблюдавате Румен Димитров от клуб Бойно самбо София срещу Игнас Петкос от Литва. Двамата са с много сходен стил и двамата са състезатели по самбо и двамата са ставали шампиони по самбо. А другата среща е между Росен Димитров от клуб Бойно самбо София срещу италианеца Рикардо Шерсаро. Италианецът е ММА играч с основен стил в стойка, добър е на Muay Thai. Росен Димитров, всички го познаваме, много добър ММА състезател, също шампион по самбо и бойно самбо. Колко са категориите? Категориите в този случай са 3 категории. По принцип, по правилник имаме 8 категории, но не винаги си играят всички категории. В случай имаме 3 категории от една и съща, 3 мача в една и съща категория. Извинявам се, 4 категории. Какъв е наградният фонд? Общият награден фонд излиза около 30 000 лева. Конкретно не може да дискутираме всеки от играчите колко получава, но това е общата сума. Това е цената на билетите? Цената на билетите са 20 лева, нормалните билети. Имаме билети от 50 лева, които са в ложата между другите седалки, има оградена ложа. Имаме около ринга VIP маси. Изчерпни ли са VIP масите? Да. Колко са? Колко на брой? Да. 60 маси. А за тях какви са цените? Различно е, според хората. Известната ви е това подробно. Продиграваше владените за масите, цената на уиските. Няма говорим. Имаме доста вид гости. Имаме представители на президенти на федерации по бойно самбо, по самбо, по борба, президента на федерацията по бокс. Имаме някои и на професионалния, и на аматьорския бокс. Имаме звезди, нали, от Бобсап, очакваме един много известен боец, който снима филма в момента в България. Очакваме него. Ще имаме известни жени също, мис България и мис няколко други. Кажете кой е Бобсап, че хората може би не знаят. Бобсап е един бивш състезател по американски футбол, който започна да се бие на ММА стил. Изключително атрактивен е, понеже е около 150 кг с внушително телосложение и направи доста интересни срещи. Много известен стана и популярен в Япония. В момента снима филм в България и е поканен да бъде гост. Ако нямате повече въпроси, искам да ви поканя на хапване и пиване.